велики и святи си могъщи Боже, ние сме ти благодарни отново за тази превъзможност, Господи, която ти ни даваш, Боже, святи, да възхваляме и да издигаме пред ти, Господи. Понеже ти казваш в скръпта си, бивайте твърди в молитвата постоянно, Господи. Ето ни, когато ти беше, взимам например от тебе, когато Боже ти беше от първост в Мушатия, тогава, Господи, имаше това уединено място, Господи, което ти прикарваше със своят Отец. И така, Господи, ти повижаваше плоските неща, повижаваше плътта и се изховаваше с захарта. Вече, Господи, всеки нас има нужда от Тебе да поведим плоските си желания, да се изпълним със Светия Ти Дух и Светия Ти Дух, Господи, да направи нужното и подобното, Боже, за нас. Боже, Ти си сърцеведец и знаеш кой е какво нужда има. Моля си за тлета на меса сяди, Боже. Там, където трябва да има да изцеляваш, изцелявай, Боже. Моля си сега за тази сестра, която предоставя тази на живота. Да, Господи, Боже, молим те. И за майка, и за това. Може да си молим в името и кръвта и раните на Исус. Всякому просто, всякому нечестиво и всякому нещо, което е грешно пред Тебе. Всяка намерност, която е пред Тебе. Призоваваме най-святото, най-скъпото, най-ценното, най-силното средство, кръвта на Господ Исус, да пречупи всяко на проклятие, да пречупи всеки един грях. И оттам нататък, Господи, да дойде благословение, защото Ти казваш, че не желаеш злото, но желаеш доброто. Затова, Господи, Ти казваш, не се благоприятното време, не се спасителния ден. О, Боже, благодарим Ти, че ни оставаш Твоето Слово. И когато ни четем Твоето Слово, тогава, Боже, Той ни учи какво ни трябва да живеем, какво трябва да правим, какво трябва да вършим, за да угодим на Твоята воля и да вършим Твоята воля. Боже, молим Ти, Татко Небесни, благослови се на нас, благослови семейството ни, Боже, благослови семейството на пастор Фохри, Господи. Боже, ние го издигаме, почитаме, Господи, укрепяваме го, Господи. Моля си тази вечер за повече от 2 или 3 за Неговото семейство, Боже. Моля си за самият Него, Боже. И да вярваме и знаем, че Ти си Бог, който можеш да направиш чудото, Боже. Защото на Тебе се нададе, полагай. Тебе чаква, Господи, Ти да извършиш нужното и потребното. Ти си Бог не само на небето, но Ти си Бог на небето, на земята и по земята и над небесата. Благословено да е святото Ти име. Благословен да си Ти, който си и който си бъдеш и който ще бъде завинаги. Боже, моля си в името и кръвта, благословено да е святото Ти име, Господи. Благодаря Ти за всяко семейство. Благодаря Ти, че съм повече от 2 или 3. Ние си нуждаем от Тебе, Боже. Нуждаем се от Твоето присъствие тази вечер. Както кокошката ги крие и плюсата си по своя си крили, така, Господи, тази вечер помилване, закриване, Боже, по Твоите криле, святи очи. Да чувствам, Боже, Твоето благословение, да чувствам, че това е денят, това е часът, Господи, в който ние сме посетени от Тебе, Боже. И ние приемаме, и ние вярваме, че това е часът, Боже свят, който да дойдеш и да направиш визитация, да видиш, че ние викаме към Тебе, както Вартимей, днеска си едни вартимейци, които викаме към Тебе. Вярвам, че този час, понеже Ти си Дух, казва Божието Слово, въкрито и минаваш покрай всеки един от нас. И ние викаме Исусе, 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 Сине Давидов, вери се над нас. И Ти казваш в този час, приемаме, че Ти казваш в този час, приемаме Твоите думи, какво искаш да Ви стоя. И ето, Господи, тежестта, ето, Господи, товара, ето Тоби болестта, ето немощта, Господи, която ние предоставяме пред Твоя свят престол, пред Твоите святи на Боже. Моля Ти, Господи, нуждаем се от Тебе, Татко Небесни. Благодарим Ти, че Ти си смисъл в живота. Няма друго нещо, което да не даде радост, щастие и бъдеще. Но единствено и само Ти, Господи. Молим Ти, Боже, сега да премахне всяко на нещо, което пречи на нашето семейство, пречи на Тебе. Премахни, Господи. От нашето семейство всеки един, който не Те познал добре, в 100%, Господи, докоси тази вечер, Боже. В името и кръвта на Исус, Боже, сега. Боже, доколкото знам, Господи, аз се моля за
за семейството от Трудник. Боже, мървиси си там. Да, Боже, молим Татко за свети Боже. Всяко едно проклятие, всяка една немо, всяко едно страдание. О, да се едини в името и кръвта на Исус. Раните на Исус, Господи. Да им вяра, Боже. Да бъдат твърди, Боже. В молитва да бъдат постоянни, Господи. Да викат към Тебе, Господи. И тогава, Господи, Ти ще отговориш. Ти ще се докосиш и Ти ще направиш чудото и ние ще Ти просим. Благодаря Ти за това семейство, което ние сме семейство пред Тебе. Благодаря Ти, че се включва това семейство. Благославя всеки ни в Твоето име, Господне. Обичам всеки ни брат и сестра, понеже Ти си любов и ние трябва да се обичам. Аз ги обичам със Твоята божествена любов. Може Ти знаеш сърцето ми, как аз стоя пред Тебе така. Благославяме Те, моля, за Твоята намеса. Прежаем се Тебе сега и повече в името на Исус. Амин. Алелуя. Татко, аз Ти благодаря в името на Исус, Ти благодаря за тази вечер, Господи. Боже, преди всичко Ти благодаря, че Ти си ни избрал, Боже. Отче, благодаря Ти. Ти знаеш самото начало и края, Господи, Татко. Аз Ти благодаря, Боже, за пастор Фахри. Благодаря за всеки един, който е в групата, Господи. Благодаря Ти. Благодаря Ти, Господи, че днес, този сътворен прекрасен ден, ние може да чуем Слово от небето, Боже. Слово, което променя животът ни, Господи, Татко мой. Ето, благодаря на Ти, Господи, ние сме това, което сме. И аз се моля, святи души, в името на Исус, помажи устните, езикът на проповедника, така че Словото Ти да влезе дълбочината на нашето сърце и то да даде плод, Господи. Да бъдем не само слушатели, но и изпълнители на Твоето Слово. Подаваме Ти цялата слава, Отче, в името на Исус. Амен. Амин, амин. Спрете микрофоните, ако спрете микрофоните. Слава да бъде на Господа. Днеска темата ще разсъждавам отново върху Божието Слово. Ще прочета няколко стиха първо от Псалмите, Псалом 19, и после ще кажа темата каква е. Небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Ден на ден казва Слово и нощ на нощ изява знание. Няма слово или език, където гласът им да не чут. Тяхната вест се изляза по цялата земя и думите им до краищата на вселената. В тях той постави шатър на слънцето, което излиза като младенец и ставят се и се радва като юнак да тича с поприща си. Слава да бъде на Господ. Тук нещо много каза. Небесата разказват славата Божия. Сега, ако погледнем към небето, не чуем и глас, нали? Виждаме само и небеса. Но тук Словото Божие каза, небесата разказват. Или сега дума, самото творение говори за Твореца. Самото създание говори Създателя. Небесата разказва славата Божия. А ние като Божие творение, какво разказваме? Ние какво е пъла към нас? Днеска темата ми е да проповядаме за Господ Исус Христос не само с думи, но и с живота си. Хората много често не чуят това, което говорим, но виждат това, което живеем, това, което вършим. И наистина тя кажа, че понякога делата ни, живота ни говорят много повече от самите думи. Ще ви кажа защо. Преди време имало двама комши, това е истина. Единият е повярвал Бога. И отива, искал да каже комшията си, комшо, повярвай Бога, повярвай, но комшията си не вярвал. И комшията накрая му казал, комшо, аз къдем живота ти, животът ти толкова силно да говори, че не мога да чуя думите, които ми казваш. Искам да ви кажа, че живота, който живеем, трябва да говори за Христос. Значи, защото вижте, с времето всички са научили да приказват красиво. Има хора, говорят много красиво. Обаче, ако думите не се подплатени за живот, ако няма променен живот в нас, думите нямат сила, разберете ма. Това е много важно сега. Това относно, че цялата вселена, цялото творение говори за Твореца, това е много важно. И ние като християни, като част от това творение, наистина не правим, трябва да правим изключение. Сега първи ще се Словото Божие казва така, Римляни 20 казва така, понеже осъзнанието на света, това, което е невидимо от него, невидимото от Бога, сили човечеството му сила и божественост, се вижда ясно и разбираемо чрез творенията. Така, защото човеците остават без един начин. Има нещо, което се вижда. Творението говори за Твореца. Това е нещо много силно и много важно. И сега, искам да кажа, че къде е отговорността на християните, тези, които са повярвали в Бога? Сега някой ще каже, наистина, аз повярвам Господа, аз съм спасен, аз съм новороден, аз имам вече живот. Да, това е добре. Обаче, това не е последна спирка на твоя живот. Това е една крачка, една стъпка към небето. Но имаш още да вървиш.
Вижте сега, в този път, който водим към небето, имаме отговорности. Не само привилегията. Ние сме Божи деца, Бог е нашия баща, не сме негови. Това е добре. Обаче Словото ще го казва сега. Ефесяни 2:10 казва така. Това е отговорността вече към нас като християни. Защото сме Негово творение. Създаден Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Значи ние сме Негово творение. Както цялата вселена е Негово творение, така сме и ние. Ако вселената говори за Твореца, колко повече ние трябва да говорим. И Словото Божие казва, че ние сме наистина бенесията творение. Наистина Бог за човека да може да живее на тази земя, среда на благата, които Бог е създал, да постави наистина на всичко. Наистина слава на Бога. Били така, че единствено човек е създаден по Божия образ, единствено човека. И сега, Словото Божие казва, че вечето сила и божеството сила, ясно, че разбирам, че историята. И сега, ако мога да кажа така като увод, нека живота ни да говори и да разказва за Господ Исус Христос. И сега дума, промяната, която Бог прави в нас, те трябва да бъде видима, не само самите нас. Ще кажа защо. Има хора, които знаят, че със Словото Божие растат в Господа. Това е много хубаво. Обаче въпросът е, какво показвам на този свят? Сега, ако човек се затвори само себе си, много ще се моли, много ще прибъдва в Господа. Добре, това придобиваш много знание. Ама навънка, който знае кой си? С какво да принасяш за Божието царство, кажете ми? Словото каза, Коринтияни 8 така, знанието възгордява, а любовта назидава. Сега дума любовта, няма как Бог е дал любовта от нас. Искат че сега любов да обичаме хората в този свят. И вижте, любовта наистина в основата на всичко. Ако нямаме любов, това е една религия. Вижте, след пълен с религия. Именно това, което различава истинното вяра в Бога от останалите любовта и това в Христа. Вижте сега, Библия така, че когато Исус беше запитан от един човек, беше изпитан, каза му, коя е голямата заповед закона? Помните ли? Матия 22 глава. И тогава Исус каза, най-голямата заповед е да възлюбиш Господа своя Бог, цялото сърце, цялата ум и цялата сила. Друг превод каза и цялата си воля. И второ подобно нещо каза, да възлюбиш ближния като себе си. На тези две заповеди мисли закона. Виждаме това е любовта. Да обичаме Бога, да обичаме ближния си. Но Матея 5 глава, ще ти казва така, да обичаме и неприятелите си. Или той след реално всичките хора трябва да бъдат обичани. Именно както Бог ги обича, така и ние трябва да ги обичаме. Някой каза, аз обичам само тези около себе си. Ама чакай. Това е човешката любов. Божията любов е. Божията любов е, тя обича всички. Обича и грешника. Не обича греха. Вижте, Словото Божие казва, че Бог показва своята любов към нас, това, че още когато бяхме грешници, Христос умер за нас. Ама чакай. Кой беше правилен? Кой беше добри? Къде беше добрия? Словото Божие сами се казва, поне човешки син дойде да потърси и да спаси погиналото. Когато Исус Христос седеше в къщата на Матей, бирника, тогава дойдоха при него фарисеите и книжници казаха, защо беше учил и да пи с грешници? Но друга се казва, че Исус беше наречен приятел на бедници и грешници. И той какво каза тогава? Той не се оправдаваше. Той каза, праведните нямат нужда от покаяние. А тези, които са неправедни, имат за дойдох. Макар че нямаш праведни. Болните имат нужда от Господа. Има сега дума, той говори, че света, всеки не се нуждае от него. И той отидеше при хората и когато разпроповядаше, винаги имаше най-малко при хора. И ние, които бяха праведни, книжници и фарисеи, а другите бяха били си грешници, които търсиха Бога и идваха при него, защото усещаха своята нужда наистина от Господ, от думите на нашия Господ. Само Исус Словото Божие каза Словото Божие, моите думи, дух са и живот са. Божието Слово продължава и днес наистина да променя хората, да ги върнем наистина към покаяние. Сега, Божието Слово ни говори за отношението, което трябва да имаме към този свят, в който живеем. Има два стиха, които са едва не противоречиви. Някой ще е така. Словото Божие казва така, излезе от света, а на други места казва излезе от света. Интересна работа, какво да правим този свят сега? Хем да излезе от света, хем да отидем там. Сега, ще кажа какво значи това. Когато каза излезе от света, излезте от греха на този свят. Що е важно, вижте. Преди да приемем в Бога, всеки един от нас е бил в този свят. И е бил грешник като всички останали хора. Идейки при Бога, Бог те извежда от този свят. Бог те навражда, прави в тебе ново създание. Каза, Бог дай право се рекат Божия чеда. Виждаме, че всичко става от Бога. Чрез кръвта на Христа, Бог те очиства от греховете. Евреи 10 казва така, и греховете,
и беззаконията ви няма да помня за винаги. Тук добре, Бог не извижда от този свят. Прави много създай в нас, наречени Божия изчезна. Обаче, също каза, идете света. Вече втори път напраща в този свят с това, което е в нас вече, с светлината, която е в нас. Именно да кажем на хората, че има нещо много повече, колкото този свят им предлага. Но искам да кажа, че проблема е, ако човек не е задал света, да отиде веднага там. Ще кажа защо. Има християни, които са все още търпят греховете си. Искат да бъдат пълноценни и да отиват да правят нещо. Не се получава. Не се получава. Първо излез от там. Излез от батака. Излез там, където си. Посвети на Христос. Започни да сега да живееш с Бога. Отречи от греховете си. Но си кръст си, остави всичко това, което той се държи. И тогава, когато вече не сега полека, разбираш, че там, където си бил, не сте блазни. Вече изкушенията не сте търпят нататък. Тогава вече, когато станеш твърда вярата, вече тогава ще отиш, ще бъдеш светлина. Защото ще кажа защо. Преди време имаше един младеж, с когото лично познавам. И той каза така: аз каналите обичах много хора по дискотеки. Добре, викам, кой ще пее сега? Ще кажа пак по дискотека, там да им говоря. Викам, слушай сега. Не е рискова. Според мен, дискотеката не е добро място за евангелизация. Викам, има място, където може да ми говориш. Се видите някъде, ще пичи по някакви сладканица само. И знаете какво каза? Аз кажа, ще отида там и там ще докосна. Знаете какво стана? Той остана там. Не съм на повече. Разбирате, има места, от които човек трябва да излиза. Там, където наистина Бог не бил чул, кога работа имаш там. Така че Бог дойде да не изведе от този свят. Да ни покаже, че има нещо ново за нас. Има ново съзнание, представете се. И когато ние искаме наистина да работим за него, трябва да има едно ясно разграничаване от греха и от този свят. Няма как да бъдеш един крак от греха, с други крак да бъдеш Христос. В Матея 6:20 се казва, че никой не може да се го на дома господари. Не може да се гуши на света и се гуши на Христа. Човек трябва да бъде гръб на греха. В Притчи 27:13, това е един много хубав стих, така: който крие престъплението си, греха си, няма да успее. А който изповяда и остави, ще намери милост. Колко ясно казва. Значи има неща, които човек във времето е свикнал да живее с тях. И едва не се свърсал с странично живота му. Грешки, слабости, пороси. И каза си, аз съм това, което съм. Добре, Бог те приема така какъв ти си. Обаче Бог никъде не казва, освен така какъв ти си. Бог се да се промениш. Бог се той, който си бил, да останеш в миналото. И да вече започнеш нов живот в Христа. Слава да бъде на Господа. И сега, самия апостол, знаеш, ще да ми пример сега. Самия апостол Павел, началото беше година на църквата. И когато срещна Христос, тогава, когато Бог се разкри, 3 дни ослепя и тогава вече изведнъж разбра кой е Христос и започна да проповядва. И с още по-голяма ревност започна да говори за Бога. И на какво ставаше сега? Тук в Матея 26 глава, тук виждаме и стихове, които Бог директно му каза, вижте така. Тук специално апостол Павел описва своята среща с Бога. Когато среща Господа, Господ му каза, вижте така сега. И Господ му каза така: но стани и се изправи на нозете си. Матея 26 глава. Поне за твоите се явих да те назнача служител и свидетел на това, че си ме видял и на това, което ще те открия. Като те избавям от идейски род различниците, между които те изпращам. Да им отвориш очите, да се обърнат от тъмнината към светлината, от светлина към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между светените чрез вяра в мен. Виждаме какво става. Така, аз те избрах, издигнах трето. Знам къде беше. Ти беше годител в църквата. Когато бега Стефан, ти беше там, одобряваше обирането му. Ще не му каза Бог. Но когато започне вече по-стърмено срещу църквата, виждаме какво стана. Пътя за Дамаск, Павел видя светлина, ослепя и 3 дни имаше общение с Бога. И когато Анания му положи ръка и погледа, вече той вече беше друг човек. От Савел стана Павел. От годител църквата стана най-ревностният апостол за църквата. Слава да бъде на Господа. И сега, в Лука 6 глава, 6 стих, сам Исус каза на слушателите си: защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което ви казвам? Всяко значи. Само ако говорим, че ние сме християни, ние сме Христови, ние го обичаме и той не обича. Да, така е, това е добре. Обаче, какво правим? Какво правим от там нататък за живота си? Важно е да има стъпка по стъпка ходене с Господа. Разберете, пътя към небето, това е път, който трябва да извървим. Самия апостол Павел, помните какво каза в края на дните си?
подвизавах се доброто ойстване. Пътя свърших, вярата пазих. Той не остана там на място. Той прие Христос и тръгна да върви, да проповядва, да получава, създава общество, създава църкви. И когато беше затворен, пише, че послание до църквите, той не спря да живее за Господа, да върши Господа, делото на Бога. Така че, Словото Божие каза, не вършите това, което казвам. Значи, важно е това, което правим, важно пред Бога, различно. Не само това, което говорим. Матей 7 глава, 21 стих, се казва така, не всеки, който казва, Господи, Господи, ще види Божие царство. Това са страшни стихове. Значи, ще има много хора, които се надяват, ще бъдат там. Ще кажат, Господи, не така, не така, казва така. Не всеки, който казва, Господи, Господи, ще види с небесно царство, на което върши волята на Отца ми. Какво значи да върши волята на Отца? Вижте, волята на Отца се открива в Евангелието. Божията воля е всеки един човек да чуе за Христос, да се покае, да се спаси. Това е Божията воля за хората. Но, най-гъща всеки сам избира за себе си. Има хора, които не искат да бъдат небето. Има хора, които казват, искам сега да живее. Мен не ми трябва небе. Добре, щом така искаш. Разбираш, че това е нещо, което Бог го направи на кръста. Исус каза, свършите. Той го направи за всички хора. Но вече всеки сам избира с кого иска да живее. Дали с Бога, дали с мамана и с дявола. Така че това е много горе. И каза, в Форнитен, ще ми казват, Господи, Господи, ние в Твое име пророчествахме, ние в Твое име бесове изгонихме, ние в Твое име правихме велики дела. Прави стяната, нищо се прави. Само си говорили, че са правили. Ще към тези неща. Но тогава ще ми заме, аз никога не съм ви познавал. Иди след мен, вие, които вече законе. Ако не познават Господа, какво правите ви митра, Господа, кажете ми? Няма как, ако не си Божий, да върши Божии дела. Няма как грешен човек да върши прави неща, разбирате ме. Тези хора са върши греховете си. Така че не са важни толкова думите. Важен е живота, който живеем. И ако живота ни не отразява Христос, горко не за християнство. Фарисеите и книжници говориха много. Ама помните какво ми каза? С тези хора говорят за Бога, ама сърцата им стоят далеч от Него. Така че е важно какво става така вътре в нас. Да дадем при Бога с вяра. Думите, които говорим, те се заучават. Който ще много научава, да. Обаче живота, който живеем, той се вижда от хората. Не е това, което става тук в умът. В умът заучаваш много думи, но живота, който живееш, той е видим. И хората чуват думите, но виждат и животите. И правят една сметка. Това, което говориш, дали го живееш. Другото става лицемерие. Фарисеите говориха едно, а живееха друго. Зато Исус каза Словото Божие, чуйте това, което говорят, ама не отпред това, което те правят. Защото говорят така, не вършат. Вижте колко ясно казва. Значи трябва да има ясно разбиране, че християнство не е само да приказваме. Християнство е начин на живота. И наистина всеки от нас трябва да осъзнава. И сега, ангажиментът като християни е да изграждаме мостове между невярващите и вярващите. Или между църквата и невярващите. И света. Да има мостове. Ще кажа защо, когато човек вярва в Господа, обикновено къса всички свои приятел с света. Това е символично така. Като че е инстинктивно. Не иска да работа с него в този свят. Търси работа с вярващи, с християни и затваря се стават едно затворено общество, като той сме святите. Ама не с което наука погиват. Не заминават. Ще дам ми пример, знаете, в една църква в Корея и църква на Йонгичо, имала една голяма група хора, които искат да бъдат по-святи от останалите. И те накрая са решили да отидат в едно село, където няма никой. Няма никакви хора в света. И решили, купили си къщите тези села, започнат да бият животни, кози, всичко. И този село било само от християни, от вярващи. Обаче, в един миг, те са молили, пребъдвали Бога, в един миг чуят, че в града Бог върши чудеса и знамения. И казва, Господи, ние сме тук, а ти работиш там. Господ казва, аз не дойдох тук, ви сами дойдох тук. Знаете ли, светлината, свети и силата е в тъмнината. Ще дай пример сега. Когато около нас през нея всичко е светло, колкото кружки да париш, полза няма. В енергия с най-силно светлина, полза няма. Но когато е тъмно, запалиш една кружка, тъмнината бяга. Целта на християнство е да прогони тъмнината. Разберете ме? Ние, как да кажа, при него, ние се адаптираме от тях, не иска да бъдем като тях. Ама Словото Божие казва, че ние трябва чрез живот си, чрез обходът си, чрез думи, чрез поведение, да покажем на този свят, че има Бог. Вижте, ще ви кажа, защо ако на нас никой не беше казал, че има Бог, откъде ще да вземем? Всеки е довел при него благата вест. Моля се за него, довел го на църква, довел го при Христа.
И всеки от нас е направил своя избор за себе си. Искам да кажа, че нашата, наистина, това, което трябва да кажем на хората е именно благата вест. Някои хора казват, аз не мога да говоря, ама никой иска да говориш ти. Ти говори това, което Бог Божие Слово казва. Благата вест, тя е силата. Аз, дайте пример, няма забравя първите години, когато бях в вярата, бях много ревен да говоря за Господа. Макар че още не бях чела цялата Библия, ама никъде не исках да говоря. И веднъж отидах при една сестричка там, при една жена в църквата, в фабриката, където работих. И тази жена, тя работеше на една машина там у нас, аз бях мастар. И отивам при нея, започна да говори за Бога. И обърках да я кажа, не всичко беше както трябваше. Моисей, къде апостолите. Много неща, да си кажа, още не бяха в главата ми и чистене, но имах ревност да говоря. И накрая, когато свърших всичко да говоря, казвам, сега искаш да приемеш Господа. Искам, казвам, и тази жена има вярата. С нея заедно после ще му е близка към Милост и те продължава вярата да бъде 30 години вече. Разбирате, не е толкова, тук не е важна твоята риторика, не е толкова важна твоите думи, важен е Божия дух да бъде там. Божия дух прави Слово да ожитворява, да докосва и да променя. Римляни 16 апостол Павел каза така, не се срамувам от благовестието Христово, което е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Самата благовест има сила. Това не са обикновени думи, това са Божии думи. Понякога хората ми казват, аз съм чел Библията много пъти. Добре, и какво от това, като чел много пъти? Когато закусиш, отидеш, правиш сандвичи, идеш на обед, уладиш, дайте им пак хляб придеш. Значи, когато физическият човек се улади, търси хляб. Обаче се каза, не е само с хляб ще живе човек, но с всяко Божие Слово. Или всяко Слово, което излиза от Божия стакан да ги превод. Така че, това, от което се рождае нашия новороден дух, именно Божието Слово. И от Словото Божие ще си кажа, кога прави Бог. Наистина, Негово Слово е това, което ни учи как да живеем, как да се обхождаме. Ще кажа, защо много хора остават в невидение до някъде, идват при Господа, покайват се, приемат и казват всяко да правиш. От тук на къде? Ама седе Господа, че Словото Божие. Кажи, Боже, научи ме да ти бъда верен, научи да ти бъде покорен. И когато че Словото Божие, постепенно, полека-лека, Бог ще дава Словото, с което да живееш, наистина, което отразява наистина Него сигнал в този свят. Сега във 2 Коринтяни 5 глава, 18-20 стиха така. А всичко от Бога. И спасението, и живота, и всичко е вършено от Него, от Бога. И каза така, който ни примири със себе си, чрез Христа. Никой от нас не може да се примири с Бога, ако не имаш Христос. Адам и Ева се грешиха. Греха, че взехме всички човеци. Всички хора са грешни, си казва Словото Божие. Добре, тогава как може да бъдем при Бога? Няма как да бъдем. Христос да видим, умря за греха на целия свят. И Словото Божие каза, който призове името Господне, който приеме Христос. Ефесяни каза така, чрез кръвта на Христа имаме своя достъп до небето. Чрез кръвта на Христа. И каза така, и даде на нас да служим за примирение. Опа, какво става тук сега? Ние трябва да продължаваме това, което правиш Христос. Христос дойде, проповяда, получава, изцелява, възкресява мъртви. Избраси 20 апостола. Прати ги двама по двама. После избраси 70 ученика. Двама по двама. И той, когато се отиваше, каза на учениците, вие продължавате това, което аз се провърших тук. Той се отиде. Учениците си апостолите продължиха. Днеска църквата е Христово тяло. Тя трябва да продължава Божие дело на тази земя. И наистина всеки християнин е част от това Христово тяло. Никой не е навънка. Разбирате ме. Всяка една част е важна. И каза така, сиреч, че Бог Христа примиряваше света със себе си, като не намаляваше човеците с прегрешенията им. И че повери на нас, последната примерата на нас повери, на нас хората. Това, което върши той, го оставя на апостолите, ученици и на църквата днес. И те от Христова страна, ние сме посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим ви от Христова страна, примирете се с Бога. Какво значи това примирете с Бога? Две страни, които не си говорят, има един, който ти примирява. Бог и човек, грешен човек. Христос има двете ръце, казваме символично. Човека и Бога. И ги се прави в едно. И Христос каза, аз, Боже, този човек го пример заради мене. Причем, че с Христос всеки човек има своя достъп на небето. И това трябва да положим и днес. Да примиряваме хората с Бога, като им показваме кой е Христос. Ние не можем да спасим. Ние можем да покажем кой е Спасителя. Ние не можем да ги докараме до небето, но не можем да покажем пътя.
именно чрез Словото Божие. Слава да бъде на Господа. Сега, Словото Божие всичко е от Бога. Във 2 Коринтияни 5:17 така, ако някой в Христос, той е ново създание, старото премина, ето всичко стана ново. А относно това, че Бог продължава да обича и днес хората, именно той е показан именно на кръста. В Словото Божие казва така, но Бог препоръча своята към нас любов, това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Значи, всички бяхме грешници, Христос умря за нас. Да можем чрез Неговата жертва, чрез Неговата кръв да имаме достъп до небето. И Словото Божие казва, Бог даде наистина нас да служим за примирение. И сега, какво трябва да бъде отношението ни към невярващите в този свят, според Божие Слово? Първо, ние си Божи деца. Словото така казва. Значи, ние трябва да отразяваме този, в когото вярваме. Не може да кажем, че си Божи деца, а да живеем като деца на качеда на гнева и децата на слава за земя. Значи, трябва да живеем както Бог подобава. И сега дума, нашия живот трябва да отразява Божието Слово. Или този, в когото ни вярваме. Ново създание в нас става видимо на хората около нас, има че живота ни. Кой знае, че в тебе има ново създание? Кой знае? Когато ти живееш стария живот. Този, който е поведал Христос, новороденият човек, вече живее нов живот. Живот, в който страни от греха, страни от грешните на този свят, вече каза, Господи, помогни ме наистина, дай ми сили. И аз трябва да кажа, че наистина правя хората, аз нямам мъдрост, нямам толкова кул. Чакай. Бог не остава в невидение. Яков 5:7 така, ако някой от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще благодаря. Сега ще дам една илюстрация, погледнете, между църквата и света. Кораба е църквата, света е морето. Сега, когато кораба е добре оборудван, стои над морето, над света. Сега това кораба обикаля в морето, но не се потапя. Нищо не става. Продължава хората, които са на сигурно място. Но когато света влезе в кораба и водата влезе се, църквата е обречена. Затова колко е опасно църквата да опази себе си от духа на този свят. Представете си, в един кораб, ако почне да бъдат пробойни, от тук вода, от там вода, накрая кораб ще потъне. Затова казваме, важно църквата да бъде чиста, свята, непорочна, наистина осветена за Господа. Това Словото Божие насърчава наистина църква чиста, без петно и без бръчка. Сега, относно църквата и света, сега, в Марка 16 глава, тук Исус каза, когато отиваш от тази земя, той каза, даде ясно послание на своите ученици. И рече им, идете по целия свят и проповядайте благовестието на всяка твар. Който повярва се кръсти, ще бъде спасен, а който не прави, ще бъде осъден. Виждаме колко ясно говори. Тук няма, при някакви хора така това, пари теологика много така директно. Едва не за ада. Чакай сега. Аз няма как да мило. Исус каза, който вярва, ще бъде спасен. Който не вярва, ще в ада. Това е истината. Ще кажа, защо? Има много хора, които им харесват, че има някакъв чистилище някъде там. Знаете какво става сега? Има такива учения. Сега дума, колкото си грешен и нека светиш в този свят, ще минеш в чистилище, там ще се очистиш, ще ставаш малко за греховици и после тук оправя. Виж колко красиво, обаче за жалост не е верно. Разбойника на кръста. Тук скоро говорим. Христос, двама разбойника. И двамата бяха близко до Господа. И не го каза, и не хулиха до Господа. Господ, спаси нас. Другия каза, Господи, справи за мен. И му каза, ти още днес ще ме в рая. Мога да кажа, този, че не се покая, беше в рая. Господа, други, къде отиде в ада. Защо? Защото не се покая. Разберете ма, границата между двете неща е покаянието. Когато няма покаяние, човек няма как да бъде прощение, няма как да на спасение. Вижте, Исаия 63:11 казва така. Исаия 63:11. Само секунда, да го наберем. Исаия 43:11 казва така. Аз съм Господ и освен мене няма спасител. Няма. Религии е много учения. Може би в света има, може би над милион религии. Над милион религии има. Обаче, на фона с тези религии в този свят има само едно име. Това е името Исус Христос. Той каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Колко ясно конкретно каза. Няма друг, който е казал същите тези думи. Няма друг, който е дошъл да е поредил, че е Божия син и да е поредил, че ще каза човека, ще се закара в небето. Няма такъв тук. Исус го направи. Той влезе на кръстата на целия свят
свърши, каза, отиде, беше погребан, възкръсна, гробът е празен. Къде е спасителя? Той е там, откъдето дойде. Той е отново в небето. Наши хода тай. Слава да бъде на Господа. И Римляни 10 казва така, защото всеки, който призове името Господне, ще спаси. Слава да бъде на Господа. И сега искам малко да говоря, че какво е нашето отношение да към този свят, като християни. Ще кажа, защо това е важно да разберем. Матей 5 глава. Исус говори за християните, трябва да бъдат сол и виделина. Сега, какво значи виделина? Ще дам един пример сега. Слънцето и луната. Знаете, че луната няма светлина. Луната отразява светлината на слънцето. И сега, ще дам тук е слънцето, тук е луната, там е земята. И луната взима светлина от слънцето и отразява и свети. Ние виждаме луната свети. Какво искам да кажа? Ние трябва да отразяваме Христос. Той е светлината. Ние сме хората, които приемайки от Него, наистина да бъде наша лъча, да бъде насочен към този свят. И каза така, вие сте видената на света, град поставен на хълм, не може да се укрие. Значи видим, че въпросът е къде стоим. Ако стоим само сами за себе си, не си сега затворен починик. Господи, толкова добър християнин съм, аз толкова съм чел Библията, толкова хубаво съм моля, толкова хубаво, чакай. Това е едната част. Обаче друга част е, къде са хората в този свят? Словото каза, искам да бъдете плодоносни, да има плод от живота ви. И каза така, и когато заправи светило, не го стават починика, не го затварят. Но светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Първо, всички, които са вкъщи, каза. Второ, също така нека свети вашите виделина пред човеците, става постановка, за да виждат добрите ви дела и да прославят нашия Отец, който е небесата. Кой ще видят? Вярата ли? Те вярат не могат да видят, те вярат в нас. Ще видят делата ни. Но той ако каза вяра без дела, ако каже мъртва вяра. Не каза, аз много вярвам, много силно вярвам. Чакай. Бидете ако каза, без своите вяра те перят. Какво значи имаш силна вяра? Къде? Я да ви животите. Няма да бе при мен пастор Полша, беше казал така от постане. И клип каза така. Остави да ви животите, ще каже колко е вярата и ще каже който е Бог. Семейните живот отразява този, който вярваш. Не е важно какво партнираш, как живееш. И живота и наистина така, би се каза солта на земята. И ако солта в ежедневието, това е, какво прави? Подправи, дава вкус на храната. Може да е една храна, която е безсолна, какво става? Безвкусна е. Солта е това, което дава. След това, солта пречи на разпространението на развалата, разлагането. Горе така, солта поражда жажда. Значи ние хората трябва им, които не хора, да показваме в този свят, че света не е това, което ти виждаш. Имаш много повече. Света не е само това, което е около нас. Света е нещо повече, което е невидимо. Самия апостол Павел казва, не се представям това, което става вън от мене. Не се представям, че остарявам, че се променям. Но казват, радостта, която става от мен, то се поднява всеки един. Така че това е много важно в Коринтиян, когато ще става четвърта глава. И сега, специално за благодат и сол, това е много важно. Вижте, ще дам пример сега, когато за сол. В Колосяни 4 глава, тук говори, ще дам така първо стиха, после ще дам библейски пример за това нещо. В Колосяни 4 глава, 5 и 6 стих, тук говори за нашия говор. Какъв трябва да бъде. Понякога хората не как наприемат, така виждат, може да сме смирени, кротки, обаче, което говорим, защото което живеем, и това наистина дава по някакъв начин, показва на тях, кои сме ние, ако мога да кажа в прав текст. Колосяни 4 глава, 5 и 6 стих казва така. Колосяни 4 глава, 5 и 6 стих. Обходите се мъдро към мъжите, като изкупате благовремието. Мъдро каза мъдро. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено с сол, за да знаете как да говорите на всеки го. Благодат и сол. Благодатта това е значи милост. Да бъде с милост да говори на хората. А ще солтееш пък, не може само да мислиш. Ще кажа защо. Ако човек се грешава ясно и той живее в грях, може да го тъпрекаш, не се притеснява и Бог те обича. Чакай. Трябва да му кажеш, че наистина това, което върши, не е добро. Но с благодат, с милост, да му кажеш, че Бог има нещо по-добро за него. И например, помните се в Яна 8 глава, една жена беше прелюбодейка. Бяха дори при Христос, бяха ловили прелюбодейство и казаха според закона Мойсей, тази жена трябва да бъде с камъни. Така пише Мойсей, средата. Ти какво ще кажеш сега? Интересна работа. Противопоставяха благодатта Христос, любовта на Христос към хората с закона. Какво ще каже сега той? В Яна 1.17 така, закона беше дан чрез Мойсей, а благодатта
И истинният Дух чрез Христос. Сега, според закона, те трябва с камъни. Още какво направим? Той си надолу почна да пише нещо на земята. Те пак почна, Господи, сега ще да знае, какво да правим с нея? И той казва, вижте, знаете сега. Той пак се наведе надолу и пише с пръст на земята. А те като чуха това, кой им казва сега? Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък върху нея. Интересна работа. Пак се от закона, защото закона каза, който е видял, той да хвърли пръв камък. Ама ще каза, който е безгрешен. И може да си представите самите думи на Христос как в момента изобличиха всички. Няма как да си човек присъства на Господа да каже, аз съм справен. Няма как. И всички от най-малкия, най-големи хвърлиха камъчета да се странаха. И те като чуха това, разсудиха се един по един, като започнаха се от по-старите до последните. Исус остана сам и жената ми тъде беше интересна работа. Много мераки да бият камъни, накрая няма никой. И ще прави сега Исус. Това беше първата част. Исус тогава каза, и когато се изправи Исус и реше, жено, къде са тези, които бяха? Къде са тези хора? И те каза, никой Господи, и никой не те съди, каза. И тя отгоре, никой Господи. Жена тук е милостта. Той прие при любидейката и каза, жено, никой не те съди, моят дъще. И тя наистина каза, никой Господи. И тогава ще кой каза сега, къде е солта сега, вижте? Благодат, милостта, солта къде е? Нито аз се осъждам, така е благодата. И ти си от сега не се грешавай вече. Това е поучението. Сега дума, той не каза, продължай да върши, когато си вършила. Няма страшно. Не каза така. Той каза, аз не осъждам. Аз се приемам, прощавам те, но искам вече да почна нов живот. И представете си, ако тази жена беше продължила да живее със същия живот, сега ще почне да бъде с камъни, без да търси Христос. И ми каже, заплатата на греха беше смърт. А Божия дар е вечен живот и след нашия Господ. И дойде, когато Бог иде при хората. Въпросът е, нека да бъдем проволници за Божията милост и благодат към този погиващ свят. И сега, каква е, наистина, каза, вие сте видната на света. И ако говорим за светлина, никой от нас не може да каже, аз съм абсолютно безгрешен, аз съм абсолютно всичко при мен едва не, нямам и кристалости, и проси, но аз съм топ от всякъде. Не. Има светлина, това е Христос. Ние сме хората, които трябва да отразяваме именно Него. Каза така, тогава Исус каза, аз съм светлина на света, който ме седа, няма ходят тъмнината, но ще има светлината на живота. Той е светлината, ние сме виделината. Сега ние отразяваме този, който свети. Чрез живота, чрез обходата, чрез думите, чрез поведенията, чрез наистина, който Бог е вложил в нас. И наистина важно е, вижте, ще ви кажа защо е важно. Защото вижте, когато хората не познават Бога, живеят тъмнината, за жал си не ще бъдат последния път това нещо. И сега който избира да живее в тъмнината, той сам избира своята участ. Сега, вижте в Йоан 3 класа сега. И ето ще е осъждението. Светлината дойде на света и човек се обитнаха тъмнината. Разбирайте, дойде Христос, а хората обитнаха греха повече. И повече от светлината, защото делата не бяха зле. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не му се делата. Но който постъпва според истината, отива светлината, да се следи делата му, да се върши. Значи има хора, които видят Христос, чуят Христос и отиват, като наистина приемат Господа с надежда и се спасяват. А има хора, които са до такъв греховете си и на тях там ми харесва. И не искат понякога да решат комфорта на греха си и остават там. Тук ясно е казано, този, който обича тъмната, за жал си днес ще се мине. Пада. Това е истината. Сега въпросът е, живейки в този свят, след невярващи, това е нещо много важно. Някой казва, ти знаеш аз къде живея, с кои хора живея. Аз не знам, Господ знае. Бог дава винаги и слово да ви кажа. Без значение какви са твоите комшии, без значение какви са твоите колеги, словото продължава да бъде актуално и днес. И когато че Словото Божие, наистина не само го слушай, но и го живей. Словото Божие казва така, вижте. И не бивайте съучастници на тях. Когато ще съучастник, когато върши същото, което върши другия. Погледнете сега, ще да ни пример сега. Когато извърши някакво престъпление, и не има един, който е направил престъплението, има двама, които са участници. Този, който е правил престъплението, му дават 5 дни затвор, на другите дават по 3, защото са били там, ама не са направили да спрат. Сега дума, ако ние са участници в грехите на хората, като са участници, може да не ги правим, ама аз не харесвам. Ще ви кажа защо. Има хора, които обичат да кликарстват. Има хора, които обичат да удумват. И те, ако те ти харесват, то нещо не го правиш, но обичаш там да ставиш ухото някой като говори и каже, аз не удумвам, ама ти си участник.
Разберете ме, тогава не бъдете съучастни на тях. Тъй като някой си бяхте тъмнина, а сега си светлина, Господа, охоли се като светлина, охоли се, така живейте. И така, опитайте, що е благогодно на Господа и не участвайте в безплодите на тъмнината, а по да ги изобличавайте. Изобличаването наистина малко е... Не, хората така, не искам да се спавам, не искам да има главоболие. Чакай. Исус какво правеше? Говореше прав текст на хората. Който вярва, ще бъде спасен. Който вярва, ще бъде следен. Това е истината, разберете ме. Ако ти обичаш хората около себе си, ако имаш любов към този свят, говори на хората. В прав текст говори. Защото разберете ме, това е нашето призвание. Да говорим на хората истината. И в Яна 8 те известно от бариката и ще познаете истината. И истината ще направи свободни. А Яна 8 ще казва така, ако силните се ще бъдете наистина свободни. И така, а всичко, което се изобличава, стави аз, че светлината, поне всичко нещо, което стави явно и осветлено. Обаче, първо казах, живейте като чеда светлината. Греха, света, изкушенията трябва да бъдат вън от нас. Ще кажа, защо? Ако ние живеем като тях, а говорим за Христос, те ще кажат, с какво ти спочва от мене? Това, което говориш аз, говориш, че ти. Аз правя това и ти правиш също. Кой ми говориш, че ходиш на църква, че не нарушка? Разберете ме, понякога хората наистина трябва да внимават какъв живот живеят, защото това е, което хората виждат нашата вяра и иначе живота ни. И сега, и много важно да има любов към погиващия свят. Аз много път съм казал, лоши хора няма. Всеки един човек е Божие творение. И Бог обича целия свят, Бог обича всички хора, но мрази греха. И кой иска Бог? Иска чрез нас, наистина, чрез нашата обхода, да покажем на тези хора, че Бог ги обича. И каза така, че било казано, обичай ближни си, мрази на приятелите си, това го на Стария Завет. Но аз си казвам, обичайте приятелите си и молете за тях, тези, които ви гонят, за да бъдете чеда на вашия Отец, който е на небесата, защото това прави слънце да расте на езиците на добрите, дава дъжд на правилни неправилните. Защото ако обичате само тези, които учат вас, кой направи се пада? Не правите това и бедниците. И ако поздравявате само обратите, колко да правите. Не правите това излишниците. И тъй, бъдете съвършени и вие, които съвършен, вашия небесата. Виждаме, че летата е наистина издигната високо. Бог иска да показва Христос. Има чрез любовта. Да, ние мразим греха, но трябва да обичаме хората, защото хората са Божи създания. Слава да бъде на Господа. И наистина това е много важно. И ще дам ти няколко примера в Словото Божие. В Римлян 20 казва така, относно живота, който живеем, ще говоря, ще дете не повече. Словото Божие казва, Римлян 12 глава, 17-18. Някой път хората казват, ама трудно се живее с невярващи хора. Ама въобще не бяхме като тях. Въобще не бяхме като невярващи. Така че, Словото Божие казва така, никому не вършите зло. Промишлявайте за това, което е добро, всички човеци. Така, промислявайте. Бъдете добри. Ако е възможно, доколко зависи от вас, живейте в мир с всички човеци. Сега, още ще прочета и после ще дам една кратка историка, само една притча и тя да се завърша. В Първо Солун 4 глава, 11 си казва така. Имаше тази притча, бъде точно за това, да разбием, че как можем с любов да спечелим хората в този свят. Може хората са много лоши, но могат да спечелим. И казва така. И усърдно старайте да живеете тихо, да вършите своите работи и да работите с ръцете си, както заръчахме. Да се обгорите благоприлично пред външните и да нямате нужда от нищо. Искам да кажа една кратка историка. В едно село живее един друг двама съседи. Един е бил вярващ, другия не вярващ. Вярващият е бил гранчар. И обичал да прави гранци и са села поминака. И правил гранци, имал се така цехче, и после качал в каруцата и обикалял селата да продава гранците. А комшията му е бил така много лош човек. Завиждал на своя комшия и казал, този комшия, кой знае колко пари прави тук, тази гранци. И един взима една гега и так му гранчаря вече качал границите на магарето и на каруцата и ще го да обикаля селата. Он взима една гега и почва да чупи границите. Почва да че така Йорус. И гранчаря стоял само и казва, комши, спокойно съм тук, не бързам, никъде не бързам, не бърза. Продължава и начупа ги всичките, начупа ги. И гранчаря, какво да прави сега? Казва, Господи, това е така се ставам. Пак почна да прави граници. И да прави пак граници и тръгна по селата. И не се връща от друго село. И покрай тях минала една река, там началото на селото. Видял много хора. И казва, какво прави такива хора? Там на това
едно момче каза, младо момче там, на той комши каза, сина му каза, както е плувал, ръката му вляза там в една скала. И след малко каза, вече ще се отдави, той вече няма сила да се държи там. Оттам си никой не може да плува и няма кой да спаси. И ганчара сваля дрехите си и скача. И спася момчето на комшията си. И спася го, и става на коръчета и го довежда до тях. И го остава. И се прибира вкъщи. След малко минава този човек. Комшията. Какво бе там, развика се на хората. И те каза, стига се и чакай, не че ако не биш той комшия каза, твоя син нямаше да има сега тук. Нямаше да бъде жив. И те му обяснили какво става. И този човек се разплакал. Лошият човек се разплака. И отива, чука вратата на комшията си. И комшията му бъде след се преврякал, и чука вратата и отвората и вижда своя комшия. Падал пред него казал, комшо, кажи на кой Бог се молиш ти, се моли и аз. Кой искам да каже, виждаме какво става. Той може да каже, но не комшият ми чупи границите. Него си не, там да погива. Не, той не каза така. Той могла. Кой искам да ви кажем? Бъдете добри, вършите добри дела и нека Бог да ни помогне да вършим Неговата воля на тази земя. Нека Бог да благослови. Амин. Амин.